Здравейте, гледате първи епизод на подкаст поредицата "Очите говорят". Аз съм Вяра Даянова и заедно с специалисти в областта на офталмологията ще говорим за една от най-ценните ни способности като хора – зрението. Това, което виждаме, е това, което ни дава най-ясна представа за живота. Какво да харесваме, кого да обичаме, от какво да се страхуваме, за какво да мечтаем и кого и какво не искаме да виждаме повече. На очите са посветени песни, картини, поезия, литература, едни от най-запомнящите се сцени в киното. Но дали разбираме всъщност разказа на очите ни и понякога дали успяваме да чуем какво ни казват те? Знаем ли как да се погрижим за зрението си и кога е късно и всъщност кога е прекалено късно? По всички тези изключително важни теми ще разговаряме с професор доктор Ива Петкова. Тя е специалист по офталмология и очна хирургия, дългогодишен национален консултант по офталмология, ръководител на катедра по офталмология към Медицински университет София и на очната клиника в УМБАЛ Александровска. Професор Петкова е и носител на отличието "Лекарите, на които вярваме", удостоена е с почетния знак на София за приноса и в детската офталмология, член на редица научни дружества, сред които и Американската академия по офталмология, основател е и на очна болница "Зора". Впечатляваща биография и ви благодарим за това, че сте с нас в първия ни епизод. И аз благодаря за това, че сте избрали тази тема. Аз смятам, че тя е най-важната от нашето здраве. И благодаря за това, че поканвате мен. Темата е безценна и специалисти като вас са тези специалисти не просто на които вярваме, а тези специалисти без които не можем. Колко часа операция имахте днес? Точно сега ги пресметнах. 8. 8 часа. Колко пациенти са това? Това бяха 13 пациента. 13. Вие сега в момента оперирате възрастни хора предимно, нали? Да, предимно по-рядко деца. Много по-рядко. Очите говорят, звучи и поетично, но специалисти като вас знаят всъщност какво стои зад заглавието на нашата подкаст поредица, защото те се опитват да ни кажат, когато има проблем, ние обаче го неглижираме. Понякога според нас предупреждението е незабележимо, например умора, замъглено зрение, липса на фокус, пауза в някоя от очите, но според специалисти като вас най-вероятно това не са проблеми, които ние можем да пренебрегнем. Това са много важни неща, разбира се, и за това способността на един лекар много добре да разпита пациента по важните точки, да го насочи и да изтегли от него най-добрата информация е много важно нещо. Кога спираме да чуваме очите си? Когато изобщо спрем да си обръщаме внимание, когато сме толкова затънали в ежедневието, че не ни остава време да погледнем вътре в себе си, а това е много важно нещо. Говоря за това дребните неща да ни подскажат, че трябва да се доверим на някого, а този някой е лекаря. Склонни ли са хората в България да отлагат очните прегледи? Хората в България изобщо са склонни да отлагат всякакъв вид прегледи, също така и очните, те влизат в това число. Ние не се грижим толкова щателно за нашето здраве и обикновено това става, когато вече нещата са станали катастрофални или болестта е напреднала много и изведнъж казваме, защо така стана? На първо място, защото в нашата страна профилактиката не е толкова добре разписана не само в очното здраве, във всяка област на медицината, не е задължителна. Има страни, където профилактичните прегледи, трябва да има и морков, и тояга. Профилактичният преглед трябва да е задължителен. Ако вие не го направите, трябва да ви се налага някакво наказание или пък ако го правите редовно, трябва да имате някакъв бонус от всичко това. Има профилактични прегледи при джипито, например, които най-редовно не спазваме, аз също. Кръвна картина, която трябва да си вземате всяка година, което никой не прави, аз също, и различни други неща, които трябва да бъдат задължителни. Ако ние успеем да вкараме профилактиката така, както на много места това е направено, ние ще спестим значителни средства за здравеопазване и също така ще пресечем някои болести още в началото. Кои са тихите симптоми, които най-често пренебрегваме?
Искате ли да започнем с децата? Да. Тихите симптоми при тях са това, че те, например, започват да се уморяват, когато тръгнат в първи клас, започне едно главоболие, което е много характерно в по-късните следобедни часове, когато те са били по-дълго време натоварени и на които ние можем да не обърнем внимание, просто защото малко контактуваме с децата си или пък защото не ги чуваме, когато те ни говорят, не чуваме очите им. И когато ги заведем на лекар, изведнъж се оказва, че те имат нужда от очила и едни очила могат да им спестят много неприятности. Също така, воденето на лекар в тази ранна възраст или даже още преди това, между 3 и 5 години, може да намери това, че едното око е мързеливо и то да започне да бъде лекувано. В тая възраст има смисъл. След това вече не. След това вече едно мързеливо око може да им забрани достъпа до доста професии, например професионални шофьори, например пилоти, каквито децата мечтаят да станат и доста други неща, които те вече няма да могат да практикуват. А това е само единочен преглед. Вие изброихте няколко много сериозни проблема, свързани с децата, като мързеливото око, например. При възрастните, кои са проблемите, които специалисти като вас откриват при едно продължително неглижиране от отлагане на профилактиката? С напредването на възрастта навлизаме в сферата на те наречените социално значими заболявания на възрастните хора. Обикновено това са възрастта след 60 години и тогава имаме катаракта, глаукома, макулна дегенерация и вече, разбира се, общи заболявания, които се отразяват в очите, както и диабета. Катарактата е това, което обикновено пациентите смятат, че имат, когато започнат да не довиждат надалеч, наблизо, само че тя може да крие много други заболявания, каквато е, например, глаукомата. И постепенната загуба на зрение от глаукомата, която е невъзвратима, вече да стане много късно диагностицирана и в много напреднала фаза на болестта. Две оправдания, които ми се струват често срещани, защото току-що изброихте много сериозни последствия от отлагането. Щом не боли, значи няма проблем. О, да, разбира се. Абсолютно. При нас пациентите идват, защото не виждат. Болката е много по-рядко и в повечето случаи, когато човек казва, то не ме боли, ще ми мине. Сега нещо не довиждам, обаче ще изчакам да ми мине и това води до много голямо закъснение, обикновено. И да се върнем на децата, защото има и едно такова клише, те възрастните имат проблеми с зрението, прекалено е малко. Да, и аз съм го виждала това. Помня едно дете, на чието родители и баба и дядо обяснявахме няколко пъти, че трябва да си оперира катарактата, защото има такава детска катаракта и най-накрая бабата реши, малко е още, ще го оперираме по-нататък. Колкото и да й обяснявахме, че после вече ще е късно, защото окото става мързеливо и не може да се работи за повишаване на зрението му. Стигнахме пак до децата и до неминуемия въпрос, свързан с екранното време. Доколко екранното време и времето, всъщност, което децата прекарват пред екраните, защото единици са тези деца, които от ранна възраст нямат достъп до телефон, таблет или каквото и да е друго устройство, оказва влияние върху зрението им. Разбира се, че оказва на първо място, ако те не са добре коригирани, ако те имат някакъв астигматизъм, далекогледство, късогледство или нещо друго, което пречи на ясното им зрение, те напрягат много повече очите си, отколкото едно дете, което няма необходимост от очила. Второ, това са едни дребни детайли, които водят до още по-голямо напрежение. И трето, не говорим вече за останалите напрежения, които детето трябва да понесе в училище, за да си научи уроците и така нататък. Това са неща, които опитваме да обясним на родителите. Опитваме се да им кажем, че децата трябва да правят паузи, но не от телефона да отидат на телевизора, а да отидат, например, да измият чиниите. Това е една любима тема. Прекрасна пауза. Прекрасна пауза. И разбира се, да си починат малко и емоционално от всичко това, което те правят пред екраните. А самото скролване, самото движение на картината, някои от специалистите казват, че то е направено, създадено на принципа на ротативките, за да може дори мозъка да влезе в едно състояние на полухипноза и да искаш и още. Доставянето на допамина, изобщо цялата тази верига, по какъв начин се отразява на зрението?
То се отразява първо на психиката, но сменящите се картини натоварват много зрението, разбира се. Най-вероятно времето, в което не оперирате, е времето, в което преглеждате. Да. Извели ли сте за себе си едно изречение, което може да кажете на всеки един пациент, без значение на каква възраст е, какво можем да предотвратим, само ако в годишния си календар с прегледи, например, отбележим, че трябва да отидем и на офталмолог? На пациентите казвам, ако нямате никакви оплаквания, един път годишно. Ако имате някакви оплаквания, моментално. Но в повечето случаи ние, българите, сме небрежни към здравето си. Кои са ранните признаци, че нещо не е наред със зрението? Говорихме в началото за замъглено виждане, липса на фокус, но те са със сигурност малка част от това, на което трябва да обърнем внимание. Тази възраст, хубавата възраст след 60 години, обикновено се съпровожда, освен с катаракта, и с тъй наречената макулна дегенерация, свързана с възрастта. И тя много зачестява, не само за това, че вече живеем много по-дълго, а и защото бялата раса е така целева раса в това отношение и заради това, че нашите диагностични и лечебни възможности в това отношение се увеличиха много. Ако преди години, когато аз започнах да работя, макулната дегенерация беше нещо, което не се лекуваше, ние само установявахме, че има и че пациентът вече започва да не може да чете, линиите се разкривяват, буквите се губят точно там, където фиксирате погледа си. Сега вече нещата са съвсем други. Тя се явява в две форми. Тази, която в момента е лечима, тя е в по-малък процент, около 20% от пациентите са с влажна форма и съществува активно лечение, което провеждаме навсякъде вече по света. А сухата форма, за която все още нямаме такова агресивно лечение, но се работи изключително много, фармакомпаниите работят за такова, тя е около 80% от населението. Но това, което искам да кажа е, че с напредването на възрастта тези и двете форми стават все по-чести, докато след 60 години, да кажем, около 10-12% от пациентите имат някаква начална форма на макулна дегенерация, над 80 години те стават вече над 30%. А напредналите форми на макулна дегенерация водят до едно много високо зрително увреждане, което води до това, че централното зрение е увредено, загубва се способността за четене, силно ограничение в ежедневието, т.е. това са едни пациенти, които изискват подкрепа в ежедневието. Това е значително натоварване от страна на техните близки или пък изобщо на социалната система. Започнахме да говорим за макулната дегенерация и няма как да не влезем и в темата за диабета, защото ако влезем пак в стилистиката на заглавието на нашия подкаст "Очите говорят", един от коварните симптоми на диабета е, че понякога той идва тихо, но всъщност очите са този орган, който много носи белезите на тялото и когато се случва нещо сериозно в него, той оставя своите следи, понякога са невидими, тихи в началото, опасно прогресиращи обаче. И това е, може би, разказът на очите, когато вече открит диабета, понякога може би остава нечут или неглижиран, или... Трябва да ви кажа, че ние работим много тясно с ендокринолозите, диабетолози. Разбира се, има регулации, които задължават ендокринолозите, както и джипитата, болните с диабет да бъдат изпращани регулярно на офталмологични прегледи. Съществуват и алгоритми в офталмологията, при които наличието на еди каква си степен на развитие на диабетните промени ни задължава да преглеждаме пациентите един път годишно, един път на 3 месеца, един път на 6 месеца, в зависимост от това какво е засягането на очите. И аз мятам, че напоследък нещата доста по-добре вървят в нашата специалност в това отношение, но разбира се, има и пациенти, обикновено това е при диабет тип 2, има и пациенти, които започват първо с очна симптоматика и след това ние виждаме вече тези промени, след това ги насочваме към ендокринолозите. Още една причина очната симптоматика да не влиза в графата "изморен съм",
Или нещо друго, което Има и пациенти, които са обаче обратния случай. Те не желаят да бъдат прегледани, те не желаят да се сблъскат с проблема. Те знаят, че имат диабет, лекуват по някакъв начин диабета. Понякога добре, понякога лошо. Лечението на диабета, знаете, е свързано с доста ограничения, диети, ограничения в начина на живот. Особено когато са млади хора. Те искат да живеят, искат да отидат на дискотека, искат да изпият едно питие. Това им е забранено. Да не говорим за децата. Не знам тези родители как ги опазват в училище, когато другарчетата им ядат нещо вкусно, сладко, а пък те не могат да го направят и така нататък. Но тези пациенти понякога, казвам ви, те неглижират проблема, не искат, те казват, аз си виждам, защо трябва да ходя на очен лекар, защо трябва да ми правят лазер, защо трябва да ми правят тези тежки изследвания, а пък неприятното и подлото е в това, че обикновено централното зрение при диабета, при агресивния диабет се засяга доста по-късно, освен в случаите, когато, разбира се, се появява макулния едем при те наречената непролиферативна диабетна ретинопатия. Какво представлява? Макулния едем засяга макулата. Това е централната част на ретината, с която ние осъществяваме финното зрение. Това е способността да четем, да разпознаваме лицата. И имаме две форми на диабета, непролиферативна, на диабетната ретинопатия, непролиферативна и пролиферативна. Пролиферативната е по-тежката, която предизвиква и отлепванията на ретината, до пълна загуба на зрение, докато при непролиферативната най-често губим зрение от диабетния макулен едем. Там се получават промени в макулата, които водят до много силно намаление на зрението. Разбира се, комплексното лечение, както на диабета, така и на диабетната ретинопатия, с лазер, с инжекции, с проследяване, в днешно време е доста добре организирано в Европа, включително и в България, и вече имаме доста добри успехи в това отношение. За да адресираме още по-конкретно към хората, които вече са диагностицирани с диабет тип 2 или тип 1, а може би и тези, които са в състояние на инсулинова резистентност, така наречения преддиабет. Какво трябва да знаят, когато знаят, че имат висока кръвна захар, за това, че тази висока кръвна захар всъщност уврежда съдовете в ретината? Тя уврежда съдовете в целия организъм. Първо ще ги видите при офталмолога с намаленото зрение, след това ще ги видите при нефролога с ампутирани пръсти и така нататък. Ще ги видите при кардиолога, защото от по-малките съдове, съответно по-късно се увреждат и по-големите съдове, почти винаги те са хипертоници, понякога с неконтролирана хипертония, както и неконтролирана кръвна захар. Общо те са много увредени хора. И пак казвам, те трябва плътно да бъдат наблюдавани и да бъдат стриктно следени. И трябва да ви кажа, че има някои хора, които, примерно, при тежко увреждане на зрението, пациента идва за операция. Аз обикновено, даже понякога си мисля, че се държа много строго с тях, защото им казвам, не, вие няма да дойдете на операция преди да отидете в ендокринология, да постъпите там, да се види колко добре е контролиран диабета и когато излезете от ендокринологията, вече можем да ви запишем, защото окото е в тялото и когато ние направим една операция, трябва да сме сигурни, че след това можем да разчитаме на добър резултат. Защото има някои хора, които идват и казват, ти сега ме оправи първо да виждам, пък аз после ще си оправя диабета. Обратна е логиката. И тук е момента сигурно си да се обърнем към близките, особено на възрастни хора, които са диагностицирани с диабет, че и те трябва да бъдат част от тази верига, от това те да бъдат подсещани и понякога така и молени или просто убеждавани да не пропускат и очния преглед. Заставени. Добре, не исках толкова сурово да го кажа, но да. Но аз познавам и интелигентни хора, които казват, защо трябва да ходя? Аз си виждам, имам си очила и така. Трябва да бъдат заставени. Тук мога да дам за пример моите дъщери, които
като дойде пролет и започват. Ти сега тази година беше ли на мамолог, беше ли на еди-кой си, беше ли на еди-кой си, трябва да давам отчет всеки път, защото... Този отчет обаче е обич, така че да кажем на хората, че всъщност това не създава напрежение между близките хора, то е демонстрация, по-хубав от букет или кутия шоколадови бомбони. Да, напротив, тук трябва да поставим и една друга важна тема. Вие казахте, и това е много хубаво, че работите с ваши колеги ендокринолози. Освен кръвната захар, има хора, които все още не са диагностицирани с диабет или може би не им предстои тази диагноза, но имат висок холестерол. И те знаят, че имат висок холестерол, но някак си пак, може би не всички или голяма част от тях не свързват този симптом с това, че трябва да обърнат внимание и на зрението си, щом холестерола е висок и пият, може би, лекарства за това. Да, определено, и това са хората обикновено в по-напреднала възраст и, както ви казах, след тази възраст те трябва да ни посещават редовно. Само че тук има един проблем, който напоследък стана актуален, включително и в социалните мрежи. Проблема с оптометристите и с това какво точно се преглежда в оптиките и с това, че даването на очила далеч не приключва очния преглед. Защото аз смятам, че сигурно 80-90% от хората са убедени, че като им се дадат очила, техният проблем е решен и нищо друго не трябва да ги тревожи. Същото и с пациентите, които, например, на младини са направили рефрактивна корекция на зрителните си аномалии, на рефракционните си аномалии и те смятат, че с това вече са здрави. Но аз винаги започвам с това, че когато сте махнали очилата и вече вие продължавате да сте късогледи, защото строежа на окото е такъв, че съществуват всички рискове, свързани с късогледството. Само дето не носите очила или контактни лещи. При висока кръвна захар, при висок холестерол, кои са първите симптоми, които хората, които все още не са тръгнали към кабинета на офталмолога, не трябва да пренебрегват? Обикновено пациентите, освен дето чакат да ги заболи, те чакат да започнат да не виждат. А при диабетиците това далеч не е първия симптом, така че още с диагностицирането на диабета те трябва да бъдат прегледани. И оттам нататък вече, в зависимост от състоянието, пак ви казвам, има алгоритми, по които се работи и които също GP-тата и ендокринолозите ги знаят и да ги имат в техния график за прегледи, те изпращат пациентите за преглед. Но има много пациенти, само веднага ще ви кажа, че имах един пациент, когато оперирахме и който каза, че от 20 години не е ходил на ендокринолог. Казвам, добре, кой ви изписва лекарствата? Жена ми ходи и взема рецептите. Има всякакви случаи. Самолекуването продължава да бъде нещо... Да, особено нетрадиционното. Нетрадиционното лечение и самолекуването продължава очевидно да бъде част от тази пътека, която води в обратната посока от кабинета на специалиста. За съжаление, пациентите нямат доверие в лекарите. За голямо съжаление, това е истината. И аз ще ви кажа, че има пациенти с диабет, които казват, аз си излекувах диабета с билки. С билки. Да. Но с каквото идея да си излекуваш диабета не е възможно. Това е едно заболяване за цял живот. За съжаление, то не спира да работи. Да работи е много правилна метафора, защото това означава, че непрекъснато предизвиква промени в тялото. Точно така е. Кои симптоми до момента не споменахме, които може би е важно хората и тези, които са в състояние на преддиабет, тези симптоми, които не трябва да пренебрегват? И също не трябва да чакаме да имат някакви симптоми. Те трябва да се прегледат веднага, щом е установен диабета. Какво се случва, когато тези неща се наслоят, когато се пренебрегнат симптомите, например на диабетния макулен едем? Какво се случва, когато човек прекалено дълго време или известно време живее вече с тази диагноза? Все по-трудно става лечението. Когато се пренебрегне намалението на зрението при диабетната ретинопатия, най-често пак казвам, това е диабетния макулен едем, лечението става все по-трудно, все по-бавно и все по-лимитирано. И доста често има пациенти, които идват и казват, как така не мога да бъда излекуван, как така? Примерно, аз си плащам. Или пък аз
съседа ми го излекуваха. На него му направиха операция, сложиха му една каква си много скъпа леща. Той вижда добре. Да, обаче вашето заболяване е съвсем друго. Вие може да имате и перде, може да имате и нещо друго в очното дъно, което не можем да го излекуваме напълно. Възможна ли е необратимата загуба на зрение? Абсолютно възможно е, да. Възможна е необратима загуба на зрението, когато първоначалните симптоми се пренебрегнат, когато не се следват съветите на лекаря, когато сме недоверчиви към това, което ни казват. Така че, колкото и да смятаме, че от интернет може да научим всичко, включително и как да се лекуваме, все още не е така. До тук си говорихме за това какво се случва, когато не обръщаме внимание на това, което очите ни искат да ни кажат. Кога обаче светлината може обратно да се върне към един пациент, без значение дали просто са се случили тежки диагнози една след друга при него или е отлагал? Кои са съвременните терапии, които могат да спрат или да забавят развитието на тези сериозни диагнози, за които говорихме до сега? Изобщо за заболяванията на макулата, които са свързани с макулен отток, има много сериозни лечения, които се развиха в последните 20 години. Аз помня времето, когато това не беше възможно. Макулната дегенерация означаваше някаква не диагноза, а присъда. Докато сега, в днешно време, даже да не можем да го излекуваме напълно това състояние, ние можем да забавим неговото развитие и да спестим на човек още няколко години, в които той да може да чете, да гледа телевизия, да вижда внучетата си. Как работят тези терапии? Какво се случва, когато те започнат на време? Когато започнат на време, първо ние ги следим много стриктно. Следим кога трябва да се направи, например, следващата инжекция, която да потисне макулния отток, кога трябва да се направи лазер при диабетиците. Това са комплексни терапии, които не винаги следват една и съща схема, понякога са много строго индивидуални. А кои са другите рискови фактори, освен кръвната захар, които могат да предизвикат? Кръвната захар, кръвното налягане, късогледството е един много голям рисков фактор за заболяванията на ретината. Едно изречение, което бихте искали да кажете на хората с диабет. Диабетиците трябва да положат всички усилия да контролират диабета много стриктно и при всички случаи не трябва да забравят офталмолога. Но даже бих искал да кажа това и на колегите лекари. Не е работа на пациента да знае при кого и кога трябва да отиде. Ние трябва да сме тези, които трябва да го задължим. Системата трябва да го задължи. Разказът на очите ни, за който си говорим с вас и сурово, и поетично от началото на срещата ни, всъщност обаче не винаги е само личен. И вие току-що направихте този супер важен преход, защото той трябва да е кауза, обществена кауза. Той трябва да е кауза на държавата, кауза на хората, които отговарят за здравето на хората, които живеят в дадена държава, нали така? Той не може да е само отговорност и на пациентите, и на техните близки, без значение дали пациентите са деца. Иначе ще се върнем векове назад. Някои неща вече се случиха. Миналата година, когато се прие Националната здравна стратегия 2030, за първи път бяхме включени и ние с очното здраве, с две основни направления. Едното беше грижата за детското здраве и другото беше остаряването в добро очно здраве. И се надявам вече от тук нататък, след като тази стратегия беше приета, да се започне с конкретните мерки, може би разработване на министерско ниво, заедно с, може би, пациентските организации. Не мога да кажа точно как трябва да вървят нещата, но първата крачка вече е направена. Не трябва ли обаче това да бъде спринт, за да може да е национален приоритет, не крачка? Ами да, сигурно трябва да бъде спринт. Права сте. Имаме ли много изгубено време, когато погледнете към това, което се случва в другите държави, членки от Европейския съюз? Аз смятам, че българската офталмология е на едно много добро ниво. Що се отнася до квалификацията на лекарите, изобщо на целия персонал и организацията. От тук нататък вече мисля, че регулацията трябва да бъде тази, която трябва
да върви напред заедно с нашата квалификация. А регулациите смятам, че има какво още да дадат. Ако можете с едно изречение да им дадете съвет. На началниците ли? Да, на хората, които са на държавно ниво. Ами, може би тези хора, от които зависят регулациите и които ни дават насоките за правилната организация на здравеопазването, трябва да чуят малко повече нас, които работим на терен. Които всеки ден сте очи в очи с пациентите, буквално. Гледаме ги в очите, да, точно така. И управляващите да ви погледнат вас в очите, нали така? Да чуете нашето мнение. Най-вероятно тяхната работа никак не е лесна. Убедена съм в това. Времето, което прекарах като национален консултант, ме научи, че нещата не стават лесно, стават бавно, понякога никак не стават. Обаче аз смятам, че заедно би могло да тръгваме по-бързо напред. Смятате ли, че има една конкретна стъпка като човек, който е посветил целия си живот на очното здраве, която държавата трябва да предприеме, било той чрез създаване на национални информационни кампании, било то чрез създаване на програма за скрининг, за прегледи. Тези неща всъщност вървят ръка за ръка. Абсолютно сте права. Аз мятам, че тези програми за скрининг, които могат да се проведат, едно по-широко епидемиологично проучване, което би могло да даде някакви изводи за това, къде да се насочат по-нататък парите в здравеопазването и специално в нашата сфера, защото такова няма правено в България. Опираме се на това, което се прави в Европа, но нашето население не е като европейското. Имаме си национални особености на националния лов и риболов. Да, които ни водят до това да отлагаме и затова трябва да бъдем подсещани от всякъде. Казвате, че такова проучване не е правено. Не е правено. Последното такова, което е сравнително лимитирано, е правено през 1995 година. Кои са основните показатели, които, ако подсетим сега да бъде направено подобно проучване, кои са основните един-два показателя, които задължително трябва да бъдат изследвани в подобно проучване? На първо място това трябва да бъде детското здраве и трябва да ви кажа, че в минали години имаше такива кампании, при които се правиха профилактични прегледи в София, по провинцията, където се намериха доста висок процент амблиопии, т.е. мързеливо око. Разбира се, предприеха се необходимите мерки. След няколко години, когато се отиде по същите места, се видя, че процента вече е спаднал, но тези неща не стават с кампании. Те трябва да станат с национална програма, която да направи профилактичните прегледи задължителни и това няма да даде, разбира се, резултат много бързо, няма да е в следващите години, но в следващото поколение със сигурност. Друг мотив за създаването на такава национална кампания всъщност е социалната цена, защото когато хората са с увредено лошо зрение, те са нетрудоспособни, те започват да имат нужда и от специфични грижи от членове от тяхното семейство. Те имат нужда от смяна на професията, която винаги ще бъде по-лошо платена. Те имат нужда от придружител, който да ги заведе на преглед, от хора, които да им подадат яденето, когато са в къщи. Това е социалната цена, и тези хора, разбира се, те отсъстват от работа, за да свършат всичкото това. Те са в трудоспособна възраст. И всичкото това е социалната цена, която по-нездравите нации плащат много повече. Малките населени места, труднодостъпните места, със сигурност и от разговор с ваши колеги, специалисти в други области на медицината, сте стигали до извода, че скрининговите програми трудно достигат до не само скрининговите програми и възможността да се стигне до специалисти много по-трудна в тези места, но имаме щастието, че живеем в малка държава и 500 км със сигурно най-далечното място, до което може да се стигне. И това не е оправдание да не се стига. Смятам, че това не е оправдание, да. Така смятам. Децата, на финала на нашия разговор, си мисля, че сякаш е по-лесно да бъдат заведени на преглед тогава, когато родителят знае. Нали така? Така е, да. Тогава, когато родителят открие симптоми. Нашите родители, обаче, като че ли дори и да са все още в активна възраст,
са склонни да укриват симптоми. И това е малко трудна задача, нали? По различни поводи. Трябва да се случи нещо наистина тревожно, за да се затичаме при лекара. И разбира се, защото смятат, че това е нещо маловажно, нещо, което ще мине и така нататък. Или пък да не говорим за самолечението. Имате ли ви обяснение защо сме склонни да пренебрегваме това, което е едно от най-скъпите ни дарове, едно от най-безценните способности на нашия организъм, на нас като хора, зрението? Що заето, за зрението си се грижим, не го изоставаме, защото то ни води навсякъде. 80% от информацията за света е от очите. Но въпреки това, не знам, защото сме немърливи изобщо към здравето си. Може би едно по-предишно поколение е така форматирано, че е важно да не безпокоиш другите, както казахте. Абсолютно, вие. Да. И ти не си толкова важен, докато можеш да свършиш всичко, което можеш да свършиш. Или пък, защо трябва да се оперирам? Аз съм на еди колко си години, утре други ден вече ще умра. Няма нужда от това. Тук може би много хора разсъждават така. Тук може би трябва да дадете кураж на близките хора, на възрастни хора, за това, че трябва да бъдат по-настоятелни. Трябва да бъде с апел към по-младите. Когато се приберете и видите, че вашия родител се блъска в предметите, или пък му е трудно да чете, или пък избягва да гледа телевизия, заведете го на преглед. Медицината и в частност офталмологията е много напред. Много напред, както с оперативните техники, така и с всякакъв друг вид лечение, и в повечето случаи бихме могли да помогнем на тези хора. Благодарение на разговора с вас, професор Петкова, аз съм убедена, че всеки, който ще го чуе и ще го гледа, ще разбере, че всъщност нашите очи са тези, които говорят доста по-рано, отколкото ние сме готови да ги чуем. Причините са много. Заболяванията могат да бъдат сериозни, но профилактиката е ключът и напредването на офталмологията, изключителните специалисти, с които разполага България, са ключът към това заболяванията да се заключат, да се забавят или да бъдат излекувани, нали така? Да, така е. Просто всички трябва да помагаме един на друг и да, буквалния смисъл на думата, да се гледаме в очите, нали? Така е, да, разбира се. И предаване като вашето смятам, че ще помогнат много в това отношение. Благодаря на професор доктор Ива Петкова за участието и в Очите говорят. Разбрахме много за разказа на нашите очи. Ще разбираме още важни неща в следващите епизоди на нашата подкаст поредица.